Ваканцията започна и аз тук се играя, а децата в Аспарухово са толкова оплашени от това, което им се случва. Искам и аз да направя нещо, с което да мога да им помогна. В бедата всеки има нужда от подкрепа. Да помогнем на хората, на които стихията отне надеждата, спокойствието, съня и промени изцяло живота им. Да помогнем на хората, които останаха без близки, без домове, без дрехи, без обувки, без храна и вода, без сили и без вяра. Да помогнем. Благотворително представление на театрална формация Ефект при Сол Васил Кънчов за пострадалите от водната стихия. Да рисуваш по водата. 30 юни, 19 часа. Читалище Развитие. Очакваме ви.